центъра и Братоев нямаше как да противодейства на нападението на Шекриджиев. Тодор Костов, човека с най-ефективния сервис, с който обаче шампионите се справиха. Контра на Шекриджиев. Аплодисменти за Салпаров. Тук няма значение предпочитанията на публиката. Изпълнението си заслужаваше, разиграването продължава. Ален Джорджевич. Технично отиграване на Шекерджиев. Ален Джорджевич се забави. Си време Теодор Салпаров обича да играе в футбол и очевидно това дава резултат в подобни моменти.